етап от 60-та колездачна обиколка на България, 104 км от Пловдив до Казанлък. Владимир Коев е един от най-активните в колоната. Как усещаш битката? Битката е много равностойна, на малки разлики. Вече отиваме по равнинни етапи на очакват днеска, утре до Добрич, Витровици. Ще изнервена. Къде е по-лесно? В планината до тук или от сега в равнината? По принцип няма лесно, защото ако имаш някакви амбиции за първите 5 места, лесно няма. Понякога е по-трудно даже в Витровици участъци равното към морето. Днеска пак има вероятност за откъсвания. Но пък е къс етап. Те къси са най-опасни, защото разлики стават, трудно се затварят, бързо се кара. Българите обединени ли са или всеки гони клубните си интереси? По принцип всеки си има личен спонсор, всеки отбор си гони неговия интерес, така че спонсора вече цяла си дава премии, заплати и спонсора си гледа неговия интерес, така че не следваме плановете на спонсорите и защитаваме интересите. Макар и само 104 км до Казанлък, третият етап криеше много неизвестни. По традиция такава къса дистанция рядко дава отпечатък върху многодневни колездачни състезания, но дали 60-та щеше да направи изключение. Руснакът Сергей Рудашков с време 10 часа 4 минути и 29 секунди поведе колоната от Пловдив. Нашият Евгений Балев от Хемус Вивело Троян бе натрупал пасив от 11 секунди. Томаш Бучачек от Чехия закъсняваше с 13 секунди, съответно на второ и трето място в главното индивидуално класиране. По-нататък група от 11 състезатели с закъснение от 17 секунди, още една група с пасив от минута и 21 секунди до 24-то място в подреждането. Имаше и българи с апетити все още за успех в българския тур. Зад колоната бяха останали 419 км от общо 1570. Много динамично започна това състезание от Пловдив до Казанлък. Още в първите километри бе организирана атака. Отново наш гост е Тодор Колев, наставникът на Хемус Вивело, като експерт-коментатор. Защо тръгна много рано първата атака, господин Колев? Защото етапът е много къс, равнинен и предразполага към такива атаки. Спас Гюров, Штефан Гайбел от Германия бяха сред най-активните. Основните претенденти в челото на главното индивидуално класиране се следяха в основната група и не обърнаха сериозно внимание на тази акция, която тепърва щеше да се развива по пътя до село Баня и по-нататък при изкачването към Калофер. Ето тук с номер 42 Андрей Соломоненков от Русия подсказа, че руснаците ще бъдат изключително активни. Заедно с Спас Гюров и Штефан Гайбел поведоха тази група от 13 състезатели, която много бързо се откъсна, взе минута аванс, а при отличния път, прекрасни условия за езда днес, челниците имаха настроение за битка. Виждате с номер 124 и Леополд Конинг от Чехия, който също щеше да се намеси сериозно в борбата на третия етап. Нашите бяха изключително активни. Ето и отпред Спас Гюров сега взе смяна. Светослав Недев от Цар Симеон също представляваше българската колездачна школа сред тези 13 бегачи. Имаше настроение отпред. Да, разбира се, това е нормално за такъв етап. Бяха пуснати състезатели, които са много назад в класирането, но бе допусната от почти всички отбори една така тактическа грешка, която по-късен етап ще стане дума защо. Тази тактическа грешка свързваме с името на Роман Колцов от националния отбор на Русия, който бе един от тези състезатели с закъснение от 1 минута и 21 секунди. Лидерът в колоната до тук някакси не обърна внимание. Сергей Рудашков остана пасивен
към ситуацията на пътя. Виждате го с жълтото трико, руснакът да парира всеки един опит за откъсване, но той някакси не усети, може би, ситуацията в момента. Тук оставаше спокоен, може би Рудашков разчиташе, че има доста километри все пак до финала. Предстоеше едно изкачване от втора категория, където се надяваше с помощта на своите съотборници да успее да парира акцията отпред, която постепенно към Балкана набираше скорост. Аз мисля, че тук изчакването е така едно дебнене между отборите на Катюша Русия, Хемос Троян и УРП от Чехия, които така изчакваха кой отбор първи ще започне да догонва избягалите състезатели и именно заради това се получи и тази голяма разлика в първите километри от 3 минути. Ето и тук нова атака в основната група. Високо беше темпото в днешния етап. Много хубаво време и прекрасни условия, отличен път. Изключителни условия, значи много малко етапи могат да се проведат по такъв нов път, който е така предразполага към изключителна битка. Времето беше прекрасно, така че условия, които предразполагаха към добър етап и високо темпо в колоната. Ето ги бегалците отпред, които си разпределиха силите много равностойно. Никой от тази група, която вече имаше аванс след баня от 2 минути и 10 секунди, не пестеше сили. Напълно равностойни смени. Това е сигурен белег, че бегалците имаха намерение да устоят до финала. Разбира се, имат интерес всичките от тях да запишат етапна победа. Както казах, един от тях имаше и сериозни апетити към първото място в генералното класиране. Той обаче по-рядко влизаше в нашия обектив, по-скоро пазеше сили Роман Колцов, за да завърши състезанието с бегалците. Да ви попитам, има ли нещо, което остава извън погледа на по-големите лайци на колоезденето в колона? Ами, не, нормален етап, който, така, пак казвам, тези къси етапи предразполагат към такива заминавания и понякога много често се случва да има разместване в генералното класиране, защото много от състезателите подценяват разстоянието, подценяват лекия маршрут, но много пъти сме били свидетели на изключителни размествания. За щастие този път не бяха толкова фрапиращи и не се отразиха специално на българските състезатели, които така ще бъдат в борбата за крайната победа в обиколка на България. Тук настъпи неспокойствие и сред бегалците, които се разкъсаха на 3 части, но това продължи някъде около 3-4 км, не повече. Иначе Даниел Местре от Палмейра с Португалия спечели премийния спринт, носещ точки за активност край село Баня. Зад него преминаха линията Роман Колцов от Русия и Иван Стевич от Сърбия и тук Колцов вече подсказва твърдите си намерения да съблича своя сънародник Сергей Родашков в челото на генералното класиране. Само 2 българи отпред, твърде малко. Да, малко. Определено те бяха малко и в първия етап, така че, пак казвам, допуснаха се, днеска специално се допусна една тактическа грешка и от нашия отбор, допусна да се такава от отбора на Катюша, до някъде на Уирпул. Всички изчакваха да видят кой така игра. Имаше една игра на нерви, която можеше да се окаже фатална и за трите отбора, но за щастие не се случи това. Много активни и днес бяха германците. Това е тяхната сила. Равнинните етапи ще бъде тяхната сила и ще опитат да спечелят етапите, които са така равнинните етапи, етапите с вятър, прикарване по вятъра. Това е силната страна и на отбора на ЛКТ Бранденбург, и на отбора на Тюрингия Енергия Тим Ерфурт, и на германския национален отбор. Как ще коментирате вчерашното отпадане на цели 30 бегачи, които не влязоха в контролното време?
Мога да го коментирам с спецификата на етапа. Има състезатели, които когато етапа тръгва с изкачване, с височина, по-голямата част от тежкия етап е в началото на етапа, а така някои трудно се вработват и мисля, че много от състезателите отпаднаха именно поради тази причина. Сред активните бе и Спас Гюров с номер 71 от състава на Добрич. Тук Венелин Хубенов, президентът на Българския колоездачен съюз, заедно с двама свои верни спътници, наблюдаваше състезанието преди височината към Калофер, където е нормално темпото да поспадне, но любопитното бе, че отзад основната група не предприемаше нищо, а километрите към Казанлък се топяха. Не, групата мога да кажа, че предприе всичко, което е по силите си, но така на моменти, в един момент излизаха състезатели на Катюша, следващия момент състезатели на отбора на Хемус Вивел Троян и така губеше се ритъм в определени моменти и това беше може би причината да ни бъдат застигнати тези състезатели, които се откъснаха в самото начало на етап. Нямаше промяна на ситуацията. Виждате пред бегалците спокойни, уверени в моментните си възможности. Ето го и Светослав Недев с номер 32. До него и Спас Гюров. Българите си помагаха един на друг, но при това числено неравенство им бе наистина трудно да си осигурят по-добра позиция. Получи се развръзка тук от средата на височината. Виждате как Леополд Коник от Чехия здраво завъртя педали и взе един аванс от около 30 на секунди. Уерпулс е отбор с много силни състезатели, който миналата година дори бе в системата на проконтиненталните отбори. Много опитни състезатели, каращи цяла година в Западна Европа, много силни и качествени състезания. Така че това са едни от хората, които ще играят главна роля до края на състезанието. Но искам тук да кажа и нещо друго. Ние информацията, която имаме за руския състезател Роман Колцов е, че той не е толкова силен в изкачването и именно това може би така накара състезателите и на Катюша, и на Хемус Вивел Троян да не бъдат толкова активни, защото мислим, поне така мислим, дано ни накрая не ни изиграе лоша шега тази тактическа постройка, че той няма да бъде толкова силен в височините Столетов и Биклиметов. Ето го Леополд Коник. Много хубава стойка взе, видяхте и от километража на нашият пилот Дженко Тамберлов, че над 50 км е скоростта тук, макар че спускането не е чак толкова сериозно. Такава стойка нормална ли е? Нормално е през спускане за състезателите, въпреки че е малко опасна. Нищо обаче не се случи на Леополд Коник. Той продължи в последните 25 км да държи тази своя преднина от около 30 на секунди, макар че зад него останалите, които взеха участие в това откъсване, 12 колоездачи, положиха всички усилия, за да успеят да го застигнат. Не им се отдаде това. Ето още веднъж виждате къде отива стрелката, тук на равното, малко под 50 км, но много висока средна скорост. Това, което направи този състезател през днескашния етап е така, мога да кажа, равносилно на подвиг. Направи един изключителен часовник, една солова езда в последните 30 км, за което може само да бъде поздравен. А той има изоставане от 37 минути и 38 секунди и заема 29-то място в генералното класиране. Така че без никакъв шанс за нещо повече, но пък с амбиции да остави следа в 60-та юбилейна международна колоездачна обиколка на нашата страна. Ето тук и преследвачите повишиха темпото, след като поотдъхнаха малко след височината от втора категория, но Леополд Коник продължи както да се оглежда, така и да разчита на собствените си сили. Трябва да кажем, че чехът издържа. Издържа благодарение на железната си воля и на много тънкия си усет за атака в този изключително късно, за сметка на това много атрактивен етап, който
довесе и до смяна на лидера в генералното класиране. Леополд Коник пресече пръв финалната линия в Казанлък. След него финишираха Марсел Барт от Германия и друг германец Тино Майер. Преследвачите не сполучиха, не им стигнаха някъде